Здравейте, приятели! Днес ще направим един клип. И така, ще направим един клип. И така, сега си включих таблета, му свърши батерията и затова прекъснах клипа. Прекъснах го. И затова сега ще направим един клип. Това е друга Майнкрафт. Защото аз имаше пароли, не ми се пускаше и пуснах тази. Защото тя ми е по-не лошна, а у нас се ме убиват все пак. Така е. Съжалявам, че малко ми е такова тук телевизорът, но тук говорят сега по може чувате. Ето тук ще ни ето тук ще бъде къщата ни. Тук след малко ще разчистя. Малко ще поразчистя. Тук ще сложа пръст, за да знам да се обърне. Ще бъде много дълъг. 9 минути. Съм забравил се. 6 минути. Да ви кажа мисля. 2 минути. Защото и аз не се пусках една версия, с която беше по-стара. Но аз и стара ще пускам утре. Но новата версия все пак новата версия ще си я пусна някой по-друг ден. Старата. Старата ще си я пусна някой друг ден. Ето, сега ще набера малко. Знаете, винаги първо каменни неща правим. Изхъбиха ми се. Малко лагва. Отивам как да събера дърво. Малко ми лагва. Ето, вижте, малко ще поразчистим. Врата, не мога да си правя врата. Малко брадва. И това ще направя. Ще поразчистя тук. Лопата после мога да се направя. Да, после мога да се направя лопата. Тази пръст също и ние трябва да я разчистя. Все пак. Трябва да я разчистя тая пръст. Аз съм само в една стая. Все пак сега ще си направим малко неща. Една каменна кирка. Една каменна брадва. И първо ще копая с дървената. Знаете винаги.
ще отида да си направя лопатка. И после мога да си... Съжалявам, че малко така ми лагва винаги. Една печица си направих. После ще донеса малко неща, с които мога да си взема тази по-бърза пица. О, пак ми лагна. Пак ми лагва. На мен доста ми лагва. Сега ще направя една лопата и едно това и един меч. Задължително трябва да си направя. Първо ще взема лопатата, малко да тази пръст. После ще си направя както винаги си ги правя. Лопата ставя. И така. Сега тук ще напълня малко въглища, за да няма светлина. Тук ще направя малко. Да, аз съм самичък, реших да започна сам. Аз така ги правя. Леко, по-отделно. Ето, две печки си направих. Тук ще се запълня. Да не че трябва и така. Така ще бъде за сега и после мога да се направя факли. Факли. Едно и също. Факли. А сега ще направя, може би, другата. О, и аз се чудя колко да направя. Имам приятел, но те нямат Майнкрафт. Само един-двама имат. Но те не искат да играят с мен. Майнкрафт. Сега се само ще спирам клипът. Малко ще бъде. Няма да бъде много гладен. Защото аз не обичам да правя клипове. Понякога ще направи 30 и колко минути ще направя някакво. Но сега аз съм нов. И... опа. О, ще... много бавно тази китка. И това беше от мен за сега. Довиждане. Някой ден пак ще се срещнем.